Здравейте хора, днес изглеждам в този пократителен за мен вид, защото днес, за жалост, се превръщам в Мими за няколко часа, така че ето я Мими. Тя е като мен, сега ми прави плитки и ме мъчи, така че гледайте моето мъчение. Така хора, снимаме влоги от нейния телефон, така че двете видеа в YouTube ще бъдат публикувани. Гледайте ги и се абонирате за моя и нейния канал, ще я тагна отдолу. Тя ще ме тагне и оттам ще видите видеото в моя YouTube канал. Да, от моя канал е все едно зад кадър, каквото не снимаме от нейния телефон, снимаме от моя, да. От нейния, да. Така хора, докато тя ме плете, ще ви кажа, че аз всъщност не знам какво ще правя. Тя днеска ме изненада, отидахме просто да разходим Лея. И тя ме изненада и каза, че ще снима такова видео. Може да видите тази част в нейния канал. И сега съм облечена като нея. След малко ще къпя Лея, само това ми е казала. Друго не знам. Да, ще къпе Лея, обаче има и още, мисля, че 4 неща, които аз трябва да ги свърша, но вместо мен тя ще ги свърши, защото все пак... Не знам какви са, не ми е казвала, дори не ме е предупреждавал за това видео. Дори не съм я предупреждавала това видео, предположение, аз бях с някакви много розови дрехи, които тя не би носила. Да, то пък би го носила, защото имам същия. Но това тук между не съм го носила от много време, въпреки че тя го облича почти всеки ден, много често. Но когато това видео свърши, нейното мъчение ще започне след няколко дни и тя няма да го очаква, така че бъдете готови за това. Харесайте видеото и се абонирайте за отмъщението, за сладкото отмъщение. Ето я и Лея, тя си лежи и чака сладкото отмъщение. Не чака нищо. Да бе, нищо няма. И сега чакам да ме наплете. Това е най-скучната част от видеото, но поне нищо не правя, което е плюс за мен. Така че хора, абонирайте се за нашите канали, пак казвам, и чакайте отмъщението. Ще бъде сурово. Така хора, преобляках се с ето този панталон, който, да, малко тесен, но става, защото поне не е дълъг. Ето е Мими и тя влогва. И да, сега ще чуем следващата задача след малко. 3, 2, 1. Така хора, снимаме и от на моя канал. Така, втората задача, която трябва тя да направи, е да изкъпе Лея, защото Лея не е къпана от разходката. А третата задача, която трябва да направи, е малко по-сложна. Сега ли ще я казвам? Да, сега ще я кажа. Тъй като на вратата ми много искам, тъй като любимата ми банда Токио Хотел, искам да си направя от блок с листове, да си направя номер 348 от техния албум Zimmer Fiat. Не знам какво е това, но да. И пишеш хубаво цифрите, трябва да са написани както трябва. И да го залепиш прилежно нагоре на вратата, защото и без това си по-висока от мене да го залепиш. И четвъртата задача е малко много по-сложна, така че нека да изпълним тези две задачи и след това ще ви кажа и четвъртата задача. Третата. Така, спирай твоя влог. Хайде, чао хора за сега. Окей, хора, Мими ми даде чехли и сега взимаме Лея, за да я къпем. Ето и нея. Аре, Лейчи. Ето я. Понеже съм с къс панталон, защото иначе ще да намокра на Мими панталона. Нищо, че не е мой, не ме интересува, но все пак. Да. Много е хубаво с тия дрехи. Ама нали затвори, защото Лея ще избяга. И Мими ще снима малко част от моя телефон също, така че наслаждавайте се на моето мъчение. И очаквайте нейното. Шампуана е тотално.
Бяга хора и чакат най-големият тъпак. Хайде! Върни кучето! То тъпо. Така хора, малко behind the scenes. Да. Докато да излагам, Да. Така хора, като Майя иска пелея, ще се избърнем. И на вас хора, когато Майя иска пелея, ще се избърнем. Така хора, Лея е готова. Лея е готова и от моя влог. И да, сега може да съдействаш. да отваряме вратата, да изсушим Лея. Гасим лампата. До контакта. Вече ласко. Виж как снимам буквално. Гледай само да снимаш кадърно. Снимам кадърно. Девичко, да избоя. На както. Ох. Така хора, Не, чакай. Как бе, Девичи? между другото трябва да направиш и сега ще ти кажа и четвъртото нещо, което трябва да направиш. Третото нещо, което трябва да направиш. Ти ми го каза. Значи четвъртото нещо, което трябва да направиш. Кое беше трето всъщност? Третото ще трябва... Ча забравя. Третото не съм ти го казала. Не, Казах казах ти ти нещо второто. след Лео. Че трябва да направиш на Токио. Да. Сега хора. Кажем на Майя какво е и трето нещо, четвъртото нещо, което трябва да направиш. Четвъртото нещо или трето, което се прави, трябва да направиш фитнес. Аз винаги правя фитнес. Трябва да С тренираш. тези панталони, които са ми малки. Аз ще дам клинч. Окей. Добре, сега правим плаката на Мими. Това между тях И е да. правила и е уникално. Това аз съм ми го направила на Токио Хотел и тя иска да направя нов плакат, но не точно плакат, с някакви цифри, но ще видите в действие какво точно трябва да направя. Добре, хора, ето лист, тя разчисти, за да мога аз да направя и сега кажи какво да правим. Сега, тъй като ти искаш ли такова за стаята? Принципно да, но не знам ти дали ще ми позволиш. Как няма ти позволявам? Добре. Значи, тогава сгъваш листа и го разделяш на две части. Добре, хора, само да кажа в моя канал пълната част от това как правим това нещо за вратата ще видите на Мими канала, защото аз нямам толкова време да снимам, аз ще снимам по-малък влог, така че гледайте и от на Мими канала, за да видите как правим всъщност това нещо. Така, хора, за сега така се получава логото. Мисля, че много добре се получава. Остава само ето тези цифри. Тази ще е с чертички и тази ще е запълнена, ще видите, ако не ме разбирате. И когато сме готови, ще се върна. Тоест аз съм готова, Мими, не знам, тя ме снима. Не знам какво. Да, снимаме как правя логото и ще се върна, когато то е готово. За сега така се получава. Тази осмица Мими ще запълни да е чисто черна. И да, докато тя запълва, не знам какво ще правим, но да, ето тя снима. Като цяло не беше толкова трудно, просто искаше старание, иначе се получи добре. Хора, това беше днешното видео. Другите неща, които имам да правя, ще ги снимам във втора част, защото това го снимам в TikTok, нищо, че ще е в YouTube. Но TikTok дава до 10 минути, така че чао и очаквайте втора част!